Логичната прогноза търпи промени. Със сигурност изборната есен ще бъде напрегната. Няма съмнение в това, макар вече да не е експериментално, машинното гласуване продължава да поражда въпроси. На тях ще отговорим сега с експерта по киберсигурност Ясен Танев. Добро утро! Здравейте! Господин Танев, в понеделник при нас гостува председателят на Централната избирателна комисия, госпожа Нейкова. Стана ясно, че машините за вота ги има. Те вече са собственост на държавата. Какво обаче трябва да се направи с тях до 2 октомври, за да можем да ги използваме? Това, което с което сме започна, е, че към момента основно се говореше в миналото и за софтуера, а напоследък се говори основно и активно за склада и за това къде и как да съхраняват машините. Хубавата новина е, че и софтуера съществува в ЦИК и тя го притежава. И склада към момента съхранява машините и те са в добро състояние. Както виждате на екрана, добре подредени, за възможност да бъдат използвани. Продължавайки напред, обаче има една тема, която не трябва да се пропуска и аз искам да разкажа за нея на вашите зрители, но и да привлека вниманието и на политическите партии, и на ЦИК още веднъж, но и на хората, които като цяло са активни в това да участват в изборите. И това е, че не може нашата държава да си позволи да се провали в организиране на избори с машини. Това означава, че нито една политическа партия не би извлекла дивиденд, ако машинното гласуване не тръгне. И това, за което не се говори, мисля, че днес ще бъде интересно за зрителите ви да разберат, е, че самите 12 000 машини, за които се говори, те трябва да бъдат параметризирани или настроени за съответните избори, което означава, че едни живи хора за някакъв период от време, което е не по-малко от 10 дни, би трябвало да направят 12 000 машини готови и след това тези машини да бъдат разпратени. Така че ако тръгнем от този крайен момент, може да се върнем назад, за да видите, че до 10 дена, ако не започнем да го правим организирано и нямаме план, изборите с машините ще бъдат в риск. Колко такива хора ще бъдат нужни? Машините са 12837. Колко хора трябва, за да бъдат обслужени? За да разберете какво представлява и какво според мен и ЦИК, и Министерския съвет, и изпълнителната власт, която помага ЦИК, би трябвало да работят и да изработят, е един план за производство на тези машини. Но машините, преди да стигнат до хората, трябва да бъдат поръчени консумативи. Това означава, че трябва батериите да бъдат дозаредени и върнати в склада. Това означава, че хартия за самото разпечатване трябва да бъде. Разбрахте, че има едни машини, които трябва да бъдат сервизирани. Освен това, може би говорим за порядъка на едни 200 човека, които да провизират машините, говоря с резервите. Това означава, че тези хора трябва да бъдат подбрани и трябва да отговарят на изискванията, за да може националната сигурност да бъде защитена. Но с тези хора имате и логистика. Дали ще кажем 150 човека, това означава, че за тях трябва да има осигурена храна, трябва да има дори туалетни, трябва да има организация, информационно обслужване трябва да е подготвило данните, трябва да се има достатъчно плашки и карти. Така че това е един много сериозен и дълъг процес, който трябва да се изпълни според мен този път прозрачно пред обществото и трябва да бъде наблюдаван от обществото в реално време, за да нямам въпроси и съмнения. Казвате, че това защото е... за машините се говори доста мистично в някои моменти, а трябва да се разгадават митовете и да се подпомагат господавателите да разберат, че те наистина са сигурни. Казахте, че това е един сложен процес на подготовка, който отнема време и усилия. Ако има някакво забавене, казахте, че това трябва да започне в следващите няколко дни. Ако има някакво забавене в подготовката на машините, има ли опасност да се наложи да гласуваме с хартия? Пак искам да кажа, че нито една партия не би трябвало да си позволява въобще да си помисли за това нещо и трябва да подкрепи процеса за машинно гласуване, защото това означава, че тя ще бъде обвинена в модификация или заобикаляне на изискваните в изборния кодекс. Ако обаче нямаме машини, това означава, че ние ще трябва да преминем към алтернативата, което означава гласуване на хартия. А това със сигурност отговаря на законовата рамка, която е дефинирана в момента. И вижте, аз наистина не смятам, че около 10 дена няма план за изпълнение на изборите и обезпечаване на производството на машините за тези избори. Ако няма
ясна хронограма кой ден какво трябва да се случи и тя не е публична, то ние можем да имаме в риск, защото ще започнат спекулациите. Вероятно ще имаме нова версия билд на софтуера, това означава, че ще минем през ново осигуряване, ново достоверяване, което е добре, защото ще може да се види, че кода на машините е качествен и самите машини, че не притежават риск. Но аз силно препоръчвам две неща. Едното е да има план, да бъде ясно кой изпълнява всяка една точка от плана и вероятно едно честно и гражданско наблюдение върху изборния процес, който включва експерти и членове на политическите партии и който друг се прецени, че ще даде спокойствие на избирателя, защото този път трябва да се демистифицира машината и да се покаже, че тя работи качествено и добре и се знае във всеки един момент какво се е случило. Ако ЦИК направи този план, то това означава, че ще може да се изберат и отговорните и изпълнителите за всяка една от стъпките му. Кой ще произведе софтуера, кой ще го разположи върху тези машини, кой ще закара машините, кой ще обслужва тези машини на място, защото там говорим примерно за 800 човека. Добре, казахте, че машините трябва да бъдат демистифицирани. За огромна част от хората в България темата все още е далечна и трудна за разбиране. Възможно ли е хакерска атака, най-честият въпрос, който се задава? Това е един от митовете и аз мисля, че можем да направим дори една такава седмична рубрика, искрено и откровенно за машините. Хакерска атака върху машините, по начина по който към момента е организиран процеса, бих казал, че е практически неизпълнима, защото всяка една машина живее собствен и самостоятелен живот. Самата машина е защитена с криптография, това означава специална комбинация от ключове, които гарантират, че нищо, което не е удостоверено, означава, че е проверено и гарантира начин по работа, не може да работи върху машините. А освен това, машините са разкачени от всякаква среда и всичките им портове за достъп са затворени. Така че никой не може да им влияе. И една машина сама по себе си, дори някой да затвори стаичката, това означава, че трябва да изгони всички членове на специалната избирателна комисия. Можем и да остане саме с нея. На финала, това не може да се направи нищо. Машините са сигурни. Добре, на финал може ли да кажем образно, буквално с едно изречение, че ако може, машините могат да бъдат хакнати толкова, колкото може да бъде хакнат и тостера в кухнята ни? А тостера и в кухнята може да бъде хакнат по-лесно. Да, но това, което искам да ви кажа накрая е, когато планирате лятната си отпуска, вие го започвате най-вероятно в феврари месец и 15 или 20 дена преди пътуването, имате един списък с неща, които трябва да свършите и да вземете с вас и знаете кой какво ще плати и кой трябва да свърши. А сега си представете за машиното гласуване какво трябва да се получи и не можем да се бавим. Ако това не стане до 10 дена, сме в риск. Разбрахме ми, Явор Танев, за подготовката, която трябва да бъде направена преди машиното гласуване. Благодаря ви.